Здравейте, вие сте с канала Smart Cookbook и днес ще си направим дърпана баница. Трябват ни 500 мл. Вода, хладка, една супена лъжица сол, половин супена лъжица захар и една супена лъжица оцет, използвам в случая червен винен, но може да сложите и друг, няма да бъде проблем. 10 супени лъжици олио, което е някъде около 80-90 мл. Разбъркваме си хубаво, за да може да се разтвори солта и захарта във водата и ще добавим постепенно почти 1 кг брашно. Остана ми съвсем малко, една шепичка в пакета. Разбъркваме си бавно по бавно, не го слагаме наведнъж, защото ще го разбъркаме много трудно. Преминавам към дървена лъжица, защото е доста по-стабилна и много хубаво се разбърква в началото тестото по този начин. Умесвам си първоначално, виждате, като каша, след това добавяйки още брашно, ще стане лепкаво тесто. Дърпаната баница е чудесен вариант да си направите домашни кури за баница. Лесно и бързо, не е толкова трудоемка, не отнема дълго време за втасване на тестото. Като цяло в рамките на около час можем да се вместим в приготвянето и така че е много добър вариант, който да зарадвате близките си с един наистина домашен продукт. Виждате, че в началото е едно така доста жилаво тесто. Това е нормално, в него няма мляко и яйца. Действително си е просто вода и брашно, така че са необходими поне 7-8 минутки месене, докато го превърнем в едно хубаво тесто. Да спре да лепне и да стане мекичко. Намазваме си го с олио и ще трябва да го оставим да постои поне 15-20 минути на стайна температура, за да може да се активизира захарта и оцета, да можем да го раздърпаме много по-лесно. Ще си разделя тестото на 8 парчета, на 8 малки питчици, които ще раздърпам. Повърхността, на която ги дърпам, не ми е голяма, а и колкото са по-големи питките, толкова по-трудно ще се раздърпат. Поне за мен е така. Смятам, че когато са по-малки, е по-добре. Правя си питчиците. Не знам защо, винаги когато почна да дърпам първата кора, не ми се получава най-перфектна. Затова си правя втора и с нея започвам центъра на баницата, за да стане максимално красива. С помощта на олио намазнявам си хубаво отдолу плота, ръцете и горната страна на тестото и започвам да опъвам, да опъвам, да опъвам. Не се притеснявайте, ако ви станат дупки, още по-добре. Това значи, че хубаво, тъничко сте си раздърпали кората. Колкото по-тънко я раздърпате, толкова по-хубава ще стане самата баница. Ще се изпече много по-хубаво, много по-равномерно. Така че дърпайте смело. Тестото е много еластично и много лесно. Една кора се раздърпва за минутка, не повече. Натрошаваме си сиренце отгоре върху кората, само сирене, нищо друго, и самата мазнина. Навиваме си я. Виждате колко е еластична, тя почти сама се свива. И си я слагаме в намаслената тавичка. Подгъвам си отдолу краичето, за да не ми се развали центъра на баницата. И така продължаваме с останалите кури. Раздърпваме си ги от центъра към краищата и гледаме да бъдат максимално тънки. Не се притеснявайте, ако формата им не е съвършена, след като се навие самата баница. Това няма да се вижда. Ще стане накрая един хубав охлюв. Навиваме си ги на руло с сиренцето и си ги подреждаме в тавата. Подпъхваме си винаги краичетата отдолу, за да не ни се отварят. При печенето ще штръкне нагоре, няма да има хубав вид, което, разбира се, няма да се отрази по никакъв начин на вкуса. Готово.
готови сме и с последната кора. Натрошаваме си сиренцето и си оформяме всичко в тавата. В случая ми остана едно малко парченце от тестото, което не успях да събера в тази тава, която ми е 28 см. И си го изпеках отстрани във фурната като едно малко рокче. Получи се много добре. Виждате как сме я навили парченце по парченце. И сме готови с оформянето. Едно цяло яйце си разбивам хубаво, за да си намажа баницата. Хубаво намазваме от всички страни, по ъгълчетата, за да придобие един хубав златист цвят. И така ароматът ще стане доста по-интензивен, след като намажем с яйце. Това е резултатът. 45 минути на 180 градуса. Печем до готовност, все пак всяка фурна е различна, така че може и 50 и 55 минути да печете. В случая може да се види, че самата баница се отлепва от ръба на тавата. Това си е един знак, че е изпечено. Всяко едно печево, когато правите и питка или друг вид баница, отлепили се от тавата, е окей. Докато е гореща, си я намазвам с масълце отгоре, за да се разнесе невероятният аромат и да получим един блясък. Това е. Ако ви е харесала рецептата, абонирайте се за канала и дайте един палец нагоре.